така. А, Жоро, да. Жоро го пропускам. Жоро, да, Жоро е много, много пъргав. Да, Жоро е пъргав и Жоро минава всичко. Той има голям дреден кош. Жоро е пъргав, ама тия... Май доста тежеше то лост. 90 кила. Май наистина тежеше 100 кила. Ами, тогава... Жоро ще се справи. Щом Гогата се справя и Жоро. Той, но нямаше много време. То дали ще го мине за 15 секунди или за 10 секунди, няма голяма работа. Основите са балансите там и това нещо. Да, да, да. А Жоро, между другото, и знах, че добре се справяше с ръцете по халки. Ама той виж му тялото. Той е хилъв, ама той има много голям гръден кош, но краката са му слаби. Е, мен не случайно ми е фаворит за победата. И на мен ми е фаворит. Просто надявам да е някоя битка и ти изисква повече издържливост, защото той е най-издържлив в момента останал вътре. Да. Има ли плуване особено по-дълго? О, има ли плуване? Въобще няма никой за конкуренция. Въобще не съм мори човек в плуването. Излиза се едно, че не е влизал. Е, това е голямата разлика, примерно. То е ясно, че ако го сравняваме с мен 3-4 пъти по-бърз. Но въпрос, че аз като изляза, зарежи, че съм бил бавен. Аз излизам и не знам къде съм. Да. Мен ми трябва 2-3 минути да се върна в боя. Аз направо виждам мрежа. Разбирам. Докато той влиза, излиза и мога да почва да ходи по въже, да клачи, всичко може. Което е уникално. Не губи енергия вътре във водата. Това по мен. Да, много... това е точно за ефективни, добрите повци, Жорката и това така. Да. Те просто по такъв начин си използват енергия, че за тях само ходим, защото ще проходим 200 метра. Да, не се изразходва енергия. И не влиза в анаеробен режим. То това е като се объркаш дишането, като влезеш в анаеробен и ти мога за 20 секунди ти задържиш дъха за една минута и се уморяваш. Да. Това е цялата работа, като плувате и дишате правилно. Ева, за което. Много важен момент в игрите. Да, много важно, ма това. Трудно да го тренираш, ако просто не си го правил през целия живот. Е, то плуването се учи като дете, по принцип. Трудно е специално за игрите да се натренираш да си на някакво такова... Аз Жорката с течение на седмицата го издигнах до номер едно, до FIFA. Мен двамата са ми на първо място и не мога да кажа кой има кефи повече. А кой има кефи мога да кажа, но кой е по-добър и аз не мога. Това е до игра. FIFA е много добър. FIFA е по-силен, със сигурност, чисто физически като сила. Обаче оттам нататък много неща има, дето млади и кажа, че са и за Жоро и не знам. За мен между Жоро, Гого и Фифо, фаворит е зависимост от играта. Ако ги пуснеш тримата на играта с Дините, Гого ще е фаворит. Ако ги пуснеш тримата на играта на Фифо и Аспарух, Фифо ще е фаворит. Така, ако ги пуснеш, не знам, за Георги, каквото и да има плуване. Някаква с много голяма морска част. С морска част ли? Ма той си е пъргавел. Мисля, че и на пъзелите не е лошо. Все са дъни, обаче имам чувство, че реално има добра логика, има заложби и би се справил добре на пъзел Жоро. Той се е подготвил много на пъзели. Имам мнение, че мога да се справи добре. Просто за сега нещо не улучва момента. Комплексен играч е. Комплексен. Да, според мен той ще е фаворит доста битки дори и срещу такива нинджа. Аз така винаги съм го усещал, сякаш стоя до него и го подпираме в един момент, ще му дам тласък, обаче не можа да му дам баш тласък, ама така се го чувствах все едно. Аз съм капитан, ама и смисъл идеята ми е точно той да се оцелия, запази вътрешно ти се чувстваше, да че... до момента, в който той да блесне, защото аз от себе си аз мога да се преценя, че не съм достатъчно комплексен. Това чувстваш ли го вътрешно? Да, да. Че ти няма да стигнеш до финала. Да, още от от трета седмица, може би, така съм си направил хубава равносметка за себе си, че не е въпросът дали мога да стигна, защото аз осъзнах, че стигането до финал и печеленето на игрите не е само до това, какво заслужаваш. Но като спортист, като спортсмен, прецених, че не заслужавам, по принцип, да ме отличат като най-добър в игри на волята между тези хора, които са избрани в сезона. Нито се виждам по-комплексен и по-добър от Джоро, нито от Фифо, нито от Гого. Първият, с който почвам така Славан Кантар, са Левтеров и Алекса. Защото те и двамата ги виждам малко по-дървени, но имат някакви неща, които са по-добри от мен, някои са по-слаби. И така, прямо другите се чувствам малко по-добре. По принцип имам самочувствие, че не съм лош. Обаче те първите трима, просто ги виждам и казвам, нали, победя ли ги, едва ли не е нагласено. Защото няма логика човек сега. Знам какво мога. Аз съм си дървен като цяло. Това е. Но в игрите има много игри. В смисъл не е само големите трасета, които се определя. Едно, че първо, че ги има и другите игри отзад, където са социални, стратегически и лидерски. Второ, че ги има и тия малките, където такива хора могат да изгърмат като нищо, като това с топчета през мрежа, делва и такова. Ами може на някоя път така да биеш някой от тях. И това не те прави по-малко достойно от тях. Защото това също са правил. Елементи от тази игра. Да, учитам правилно. Да, разбирам. Аз гледам като състезание, като олимпиада и представянето вътре не. Не на всяка цена като олимпиада. Но за мен победителя е редно да бъде най-добрия. И аз не бях най-добрия. Просто огледах се, видях другите какво могат, какви са. Валерий човек беше значи, в този етап, за който аз прогледнах. Валерий в този момент ми беше един фаворит. Да не кажа най-фаворит ми беше.
нали, той сперално отпадна. Това е първият момент, който осъзнах, че няма лойка в игрите. Да. И че, нали, както едновременно разбирам, че не заслужавам да съм първи, така и да стана няма да е тъпо и нелепо, защото пък виж какви хора могат да отпаднат. Нали? И малко объркано, но наистина не съм хранил надежди и очаквания да ставам финалист или още повече да ставам първи, защото не заслужавах принцип. Аз не мисля. Аз мисля, че ако ти беше победител този сезон по някакъв начин, сега не беше отпаднал, беше продължил до края, ще си абсолютно достоен и заслужил победител. Как мога да бъдеш достоен и заслужил, при положение, че хората са издигали 90 битки или там колко са, да не изложим, че са близо 100 битки са някъде всички. Всички са ми направили един профил, че аз съм добър от 10 елемента в 5. И в един момент ставам първи. Какво излиза? Че елементите на финала са дадени за мене. Това не е достойна победа. На самия финал винаги има много елемент. Ами, точно това е. Аз мога да направя една сметка за себе си, че ако финала е честен, не съм аз победителя. Не мога на един честен финал да бия Гого, разбираш ли? Но мога го биеш на пъзъл. Да кажем, той ще забие и ти ще го биеш там. То е един елемент. Може да е на змия с въженца. Няма значение, ако успееш да го биеш, дори един елемент, ако обърне. Така се оказа в игрите. Ами да. В моята глава, чисто достойно, аз съм си наредил кой заслужава и кой не. Нали? И аз също отпаднах по малко нелеп начин. Примерно, Жени е много добра, изключен стратег и е супер добра на пъзели. И си ма би на пъзела, просто защото наистина го умееше. Но ако битката беше по-балансирана, смятам, че имах много добри шансове да я победя. Нали, битката не беше достатъчно балансирана. Да. Това е шанс. Значи... Сега според имаш огромен шанс. Ти мислиш, че два пъти си бил на пъзел срещу нея и два пъти я би. Не, винаги с предимство от време. И сега и сега беше. С много предимство беше, това не го забравя. Ема той сега чака сега, той сега имаше много предимство. Много предимство. Да, и... Така че беше също. Да. И пак според мен тук беше близо, много близко. Много близко беше, да. И сега аз по-скоро тук ще се съгласа с Генчо в цялостната картинка, защото реално аз знаеш какво разбрах, какво каза Генчо, дето ти се си викаш пак може, пак може. Реално, ако заслужаваш да победиш, има два варианта. Да ти се паднат, примерно да речем по пътя, ще отиш на три елиминационни, които може да отпаднеш средно, за да победиш. Ако ти имаш само три компонента, в които си добър, а в повечето не си добър, ти си ниско комплексен. Представяш си на тези три битки, да се паднат точно тези три компонента, за да се измъкнеш, за да спечелиш преданието, излиза, че пътят е много добре постлан, нали? На трите битки. А ако ти си широко комплексен, като Жоро, като Гого, като Фифо, тези три битки няма никакво значение какво се пуска и ти пак се измъкваш от там. Тоест не зависи, изобщо не се надяваш на третите единствени компонента, за да можеш да продължиш напред. Това има предвид Генчо. И той като го прецени това, си казва, ако мина тези три битки, това означава, че всички шкат, те му данаха трите компонента, които знае. Да. А ако знаеш от всички компоненти, не те интересуват, виж са, и тогава добре, вече си по-достоен, да кажат, по-достоен за победата. Точно така. Мен достоинството ми беше на първо място поведението в игрите, така че не се чувствах достоен за победата. Това искам, че кажа. Просто вътрешно не се чувствах достоен. Не съм казал, че съм смятал, че е изключено, че ако спечеля, нали, някой ще ме упрекне за това и че е смешно и така нататък. Но не съм достоен. Просто видях, че има по-добри от мен. Разбирам. И аз не съм съгласен с теб, за мен е достоен. И тук мога да ти дам пример в футбол, примерно, Шампионска лига. Един финалист, да кажем, Ливърпул, ако стигне до финал, като преди това са били Порто, Борусия, Дортмунд и де да знам, Виктория Пилзен. Разбирам, по поле съм път, ако са нали. Да, лошо ли е, че те недостойни шампиони на Шампионска лига? Доста често ги казва, че са недостойни. Не точно Ливърпул, а те дете това нават. Не, пример, защото аз не давам истински, аз често не ги знам морално, кой е скоро. Винаги си е така, човек. Да. Но игра не е живота. А ти щеш ли да си недостоен победител миналата година? Точно и аз щях да бъда недостоен. Аз това се слагам. Аз абсолютно не съм съгласен и мисля, че повечето зрители също няма съгласен. Ако на полуфинала пак имаш и за мене 3 км навътре плъне и пъзелчи, и после на финала пак километри плъне и пъзелчи, естествено, че ще почувствам това, което и гената казва. Е, бати, на мен ми дадаха игрите. Ти разсъждаваш. Аз гледам. Да, за мен всеки, който стига, начина по който стига, защото аз не го гледам само като чисто битка и физически. За мен това е много комплексни неща с много различни игри и умения, които ти трябват. И всеки, който стига догоре, по какъвто и да е начин, и успее накрая да спечели, защото накрая пък винаги е голяма битка, за мен това ще е достойно, а пък ти си имаш много качества през целия сезон, освен. Никой не го отрича на гена. Да, и затова казвам, че за мен ще е достойно, както и ти минал. Ти разсъждаваш тип Survivor. Ти разсъждаваш, че това е едно оцеляване. Сървайвър, нали? И това му е по същността. И който оцелели, той е заслужил и той е най-достойният, нали така? Да. Да. А Игри на волята за мене си е спортно състезание, в което хората застават пред телевизорите и много от тях, даже за съжаление, не вникват в социалната игра, гледат битките.
и се надъхват, се вдъхновяват и децата са на това, като гледат колко добре се правят в битките, колко добри комплексни играчи и спортисти са. И очакването за победителя там е не да бъде най-големия хитрец, а най-добре подготвения човек там. И затова ти казвам, че най-достойният за мен в игри на волята е редно да бъде наистина най-комплексният играч. Това биха очаквали хората, които са фенове на това предаване. Аз го гледам и от другото. Ще има и друг урок. Мисля, когато някой те превъзхожда от всяка е Давид срещу Голиат, Давид кубие, също не е лош урок. Че не трябва никога да се отказваш, независимо кой е срещу теб. Просто трябва да даш всичко себе си и не знаеш, може пък и да спечелиш. Въпреки, че другия те превъзхожда по всичко. Аз си го давах, не съм се отказал. Ако беше писано, щях да си пробия. Даже... Аз съм много доволен от това, което си като цяло. Даже и доста пъти се рискуваш себе си. Да, я върнам някои от тия битки с Касим и Звезди. Само да довърша малко. Реално тая тема, защото е много интересна. Реално, знаеш как можеш да разбереш много лесно да, дали си комплексен играч или малко комплексен? Като дой момент да отидеш на битка, дали се молиш да цапа на твоите компоненти или не. Ако не се молиш за нищо и ти се тази, значи си много високо и широко компонентен. Ако се молиш за единствен си един-два компонента и като виж, че ги няма и кажеш обречен сон, значи не си много компонентен играч. Да. Е, аз съм средно. Не бях чак ниско, но, да. Но бях далече от широк компонент. О, добре.